в кланс и както сами може да видите, аз съм Gold 3, 61 лево, с почти макснат Тунхал 7, като ми остават само стените, бомбите и колекторите и мините. Така че не мисля да се обяснявам още. Ще ви мога да донете нещо на тия. Да започнем направо битката. Гадното е тук, че много често ми се парат слаби, които не мога да извлеча нищо от тях, което това просто, как да кажа, ужасно е. Много бедни хора има, които само те ми се парат, много рядко може да ми се падне някой добър, примерно, и богат, за да мога да го обера. И се надявам по-скоро да ми се падне сега някой добър, за да може да видите как нападам. Като гледам, още никой не е изкочил. Както виждате, просто, какво да ви кажа, хора, никакви ресурси нямат тези. Но ето този по-ме заинтригува вече, който може да се изкуша да го нападна даже. О, ще го нападна сигурно. И да видим какво ще стане. Нападаме. И драконите са в атака и започват да гътат всичко по пътя им. И дано да стигнат тук вътре, защото ако стигнат, ще му извлече всичко. И най-важното, Дарка, който толкова много ми трябва в момента. Лепо е и за в бъдеще. И ето го, първият дракон вече влезна вътре, няма какво да го спре, просто за да ги разруши. И да, това сигурно ще бъде доста успешна атака, за което доста се радвам. Аз не се радвам толкова за купите, колкото за победата, но все пак ще се пробвам да стане и Кристал. Да вдигна моята дивизия от, мисля, че какво бях? Gold 2, да. Мисля, скоро да вдигам до Кристал и се надявам да успея, но тогава става още по-трудно. Което вече ще видим как ще станат битките тогава. Те сега ме бият пък, камо ли тогава. И тук да, най-вероятно ще го вземем на 3 звезди, което също е много хубаво. И ако имам един бонус, също ще е прекрасно просто. И да, хора, той вече няма с какво ме атакува по въздух. И това ще е края на тази битка, сигурно и ми остава толкова време още. Хора ви кажа просто. И толкова дракони ми останаха, не мога да повярвам просто. Този защо трова така не мога да разбера. Но няма значение, важното е, че го обрах и го взех на 3 звезди. Да, това е края на тази атака. Получи се просто перфектно, както изписва. Взехме го доста и бонус му взехме, което също е много хубаво. Както виждате, почти съм апдейтнал оградата, за което се мъчих от дълго време, но най-после мога да кажа, че почти съм привършил с нея, като ми остава още мъничко, съвсем малко от нея. Мисля да ви покажа няколко битки, които съм атакувал. Да видите как съм се справил с тях, което доста съм ги обирал с дар, което е най-важното просто. Няма да ги давам най-важно, защото не искам да се бавим дълго. Както виждате, този съм го взел, мисля, че на 2 звезди ли беше или на 3, не съм сигурен, сега ще проверим. Но не, то май беше на 2 звезди, не беше на 3. Защото Art Defense ми катна всичките дракони почти. Както вие виждате. Или пък не, моя грешка, извинете, ма тук го бия този на 3 звезди и го обирам. Което това също е една от хубавите ми атаки, за които се радвам, че ми се парат такива. Но смятам да смена просто легиона, за да видя дали не може, примерно, да ми се паднат по-богати в друг, като руския, примерно, или пък не знам, може би в турския. Сега ще ви покажа още една атака, мисля да ви покажа и да свършваме с епизода. Като този също много добре ми се падна, защото просто го обрах. Естествено го давам на най-бързото, за да не се бавим. И така, хора. Нападаме заедно с Кинг специалния ход. И както виждате, доста съм го бил. Мисля, че му взех 2 звезди на то. Не, тук да не можах. Някакси драконите заобиколиха Танхала и не можах просто да му взема и Танхала. Но няма значение. Важното е, както казах, че съм го обрал. И най-вече с Дарк. Както виждате, взел съм и горе-долу ресурси, но те не са толкова много.
другата атака няма да ви я показвам, защото тук що я направих. И това мисля да е за това видео. Аз бях Прости и ще се видим следващия път. Чао!